Когато се прибера от работа, влизам и хващам тетрадката. Питаш, що няма да ти кажа, стига брат, не ми казвай, че не обичаш ганджа. Аз сега ще гърмя, да мине час-два, той ще каже сгъни още една call situation за мига. Не, нямам кола, схема квад била, слушай ся, бла бла бла. Най-обичам Най-обичам в ранния след обед, всички викат, оле, то се болен. Правя крачка напред, да не една кола след и си представям, че съм Джони Деп. Като изляза от работа и хвърча като самолет. Искам Амстердам, но нямам билет. Имам шапка, не нося за братка, не съм килата. Пролизам от махлата, да се запознаем и в чака. Фъс, за всички среден пръст, няма смисъл, пак 100 листи съм изписал и се питам има ли смисъл, обаче знам, че винаги само мисля ги, да, правя ги, мисля ги, правя ги, всеки ден бачкам и така съм с кеф зареден. Нали, малко се увлякох, но няма нищо, с кеф зареден, никой не иска да бъде употребен, за жалост светът не е честен, аз не искам да съм известен, ти като се правиш на звезда, пръста е среден.